Коя е тази? Тази проклета жена ми направила магия да ги харесвам всички снимки, всички видеа. Ние и срам. Коя е тази? Лъжа измама, няма да Чакай, помогнеш. още нищо не съм ти казала. Помощ, убиват помощ! Коя е тази? Смисъл? Харесвам си всичките снимки. Питай ме първо защо съм ми харесал всички снимки. Питам те защо? Дай ми малко време, ти пък. Пиле. Заклевам се, че не я познавам. Кого? Нея? А тя коя е? Коя е тази? Да предположим, че я харесвам. Как така ще я харесваш? Нещо, да предположим, че утре на други ден ще умре. Какво да направи? Коя е тази? Коя? Тази. Не знам. Трябва да отведа туалетна и сега ще бъда. Коя е тази? Гаджето. Моля? Любовен съм те. Какво? Изчезва! Коя е тази? Аз не знам, ама мъжът не е кой. Бе, не ме интересува кой е мъжен. Де да сменяш темата. Етали срам, имаш семейство, деца, харесваш на хората мъжете. Коя е тази? Коя е тези? Един път ме питай за Христо Ботев, заемам вас. Само глупости ме питаш. Коя е тази? Това е на шефа сестра му. Момичето има 3 месеца в живот. И се разбрахме с колегите на работа, ще й харесваме всички снимки. Братя си пламъци. Подготвяме я за другия свят, там нали знаеш, ще горят. Коя е тази? Това е доведената ми сестра. Така ли? Да. Вчера се открихме, вчера се намерихме с нея. Коя е тази? Yeah.